Здравей, хора, днес ще правим тунел за клипа, който пратих преди малко. Така. Искате да ви науча? Единственото нещо, което трябва да направите е... Вижте тук. После. Това, което ще трябва да направите е... Избирате си някой скриншот. И тогава трябва да... Fortnite. И вие мисля, че знаете, но може да не знаете. Мисля, че вие знаете. Кроп. Fortnite. Is a very bow for Android. Сега отивам ето тук някъде да се избира някоя рисунка. Тук виждате, има Hero Brain. Този клип съм го пратил. Не от тук. Някой друг рисунка на форма. Ще отидем го добър. По-точно. На фраза. Този режал съм го да пасе. Android Beta. Да, сега едно. Значи. Fortnite. Не, не искам Fortnite.com. Не. Сега, ако искате, може да си вземете да някоя снимка от тук да откриете и да си сложите като още една рисунка на кроп, ако искате. И така, ще ви покажа сега. Геймплей, трейлер, има толкова яки неща. This Nintendo Switch Fortnite, виж снима такива смешнички. Сега, искам, ето тази, да, защото тя ми е, това ми е любимия скин. На мен си ми е любим. Може пък да не е от най-хубавите. Така. Отиваме в галерия. Ако не знаете, аз харесвам страшно много Майнкрафт. Но също и Fortnite я харесвам, не казвам нищо. Добре, сега. Трябва да увелича такава степен, че да се виждат и двете. А, така. Добре. Тъмнел мигър. Това е как да се направиш тези. Още не сме свършили. Добре, започваме от начало. Не знам защо, но започваме от начало. Така. Can I be quick? Can I be whipped up? Може и така. Искам цял. Аз имам една службичка, да си пинала с особо в тия турмел.
Кроп. Или така, или така, за да се вижда пък по-дебело, може да е така. Не знам. Не знам как го направя по-модерно. Както искате, аз не ги правя толкова хубави. Как да ги направя? Буй. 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 Ето така. Оп. Get a bit fine. It's gonna be whip that. Bam, bam, bam. Down there to be G. Save draft. Може да сега на това. Сега отиваме в DU recorder. Subscribe to D-Recorder channel, искам да видя какъв е канала на D-Recorder. Как там... Ще се абонирам, добре. Добре, това са много добре за D-Recorder, аз ще се абонирам. Знам за notification, да. И тук да вставате директно с тия карташ, нали? I'm gonna be with that. Вставате за топлото, директно я карташ на... Да. Gonna be fine, gonna be with that. Vamos. Gonna be fine, gonna be with that. Turn, turn, turn. Gonna be fine, gonna be with that. Да. Днес е деня, когато е днес, утре или до края на седмицата, ще имаме Fortnite за Android. Ще имаме Fortnite за Android. Добре, малко се обърках. Идем направо в DioRecorder. Edit. Кой клип да избера? Мерч, искам едит. Ето този. Да, сега. Ади меч. Интро или аутро? Сега. Ще си направя по друг начин. Ще си имам... Рисунката къде е? Добре. Там бе нея, къде е? Сега не бе ставим, къде не бе ставим. Вече имам ли го в галерия? Надявам се, да. Смех си, ето и те. Сега, Dio Recorder, няма да ме предадеш. Не и днес. Confirm. Защо не ми излиза? А, ето го. Confirm, ето това.
for Android, окей. Мами, ти искаш ли? Да. С краставички и домати, е така? Да. Песнали да ги правя на салата? Да, такива преснички с малко сол. А, димич. Какво е това? Сейф. И ще стане сега. Ти ще чакате. Малко по-бавно, отколкото мислих. Ами, дайте да видим, имам ли Wi-Fi. Ами, не напълно, ще изчакате. Освен това, забравя да се абонирам на единствения и неповторим Франки чанал. Казах Франки чанал. Махно. Ле, мислите, че сега трябва да ми се получи. Той си го написа така. Франки чана. Не ми излиза. Айде. Минутка. Ей, сега ставам. Франки, защо не ми излиза? Добре ли? Нека минута хора. Това е за забава ли? Да, внимателно. Умелизаме ли? Сега ще направя. Сега има краска. Сега ще направя.